Добре, сега... Може ли ще изкажа? Да, почва. Аз не да ги предлагам. Добре дошли в Пловдив и в нашата йога зала Штричен мой. Радвам се, че сте наши гости и това, което днеска ще се видим с вас, ще беседваме, ще бъде едно начало за новата година, където започваме нашите беседи из България. Радвам се, че с господин Изворски имаме стара дружба и днеска специално този ден сме го отдали на вас, за да имате, ако имате някакви въпроси и това, което ще чуете от неговите лекции, надявам се, че имам и аз ще бъда кратък, нещо да ви кажем. И още веднъж добре дошли. Радвам се, че сте тук и от тук нататък да бъдем все заедно навсякъде. Благодаря ви за вниманието. А сега ако искаш кажи, след после след. Сега ли? Може ли да съчетем господината с глас? Ще импровизирам. Да. Няма да ви прецени. Не, то няма да ми пречи. Става да ме да чуят. Нали съчуващо. Тя е силна. Трябва да направим откриването с ръковината, за да ги оставим 3 минути в съзнание и след това ти Добре. Който ще бъде пак като Защо? Искаме да ви поздравим с добре дошли. Това е ръковина, която единственият божествен инструмент възпроизвежда стотици милиарди вибрации на звука Ом. Полагам, че няма кой да не знае какво значи Ом. Този звук, след като го чуете, ще свиря 3 пъти. Останете в това съзнание за няколко минути и след това ще започнем програма. Само секунда, господин Гърдев, искам да отворим вратата, че имаш 7-8 човека да... Ако може да се отвори... Може ли да отворим вратата? Ако може да отворете. Отворете. Дайте да с гостим да ги съберем всички. Добре, много добре. Добре. Сега, ако сте съгласни, ще повторим една формула като кратка медитация. Да си представим, че сме под един водопад на едно красиво място в планината и над нас тече водата и визуализираме розова светлина. Водопад в розова светлина ни облива. И повтаряме думите. Любовта иде. Любовта иде. Любовта иде. Любовта иде. Любовта
е тука. Любовта е тука. Любовта е тука. Любовта е тука. Любовта е тука. Любовта е тука. Любовта е в мене. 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 По същия начин визуализираме жълта светлина, която като водопад ни облива и образува едно езерце, в което сме ние, което става все по-пълноводно и ние се сливаме с него. И повтаряме думите: мъдростта иде. Мъдростта иде. Мъдростта иде. Мъдростта иде. Мъдростта иде. Мъдростта иде. Мъдростта е тука. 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 Мъдростта е в нас. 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 И сега да се свържем и с принципа на истината. Представяме си този водопад от синя светлина, която ни облива. Истината иде. Истината иде. Истината иде. Истината иде. Истината иде. Истината иде. Истината е тука. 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 Истината е в мене. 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 Амин, аум, аумен. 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 Слава. Има думата господин Георги Изворски да я разкаже за беседата, за здравето, за любовта и да бъдем причастни в което той ще каже, да бъдем ние заедно с него. Благодаря. Приятели, слава на небето, слава на Всевишния, слава на Всемогъщия, слава на Всесилния, който ни е събрал тук и ме радва, че наистина виждам все повече и повече отворени умове, сърца, души и тела към новото, което иде, тук е и вече трябва да го пуснем у нас. Затова заглавието на днешната беседа е промяната, това съм аз. Не специално Георги Изворски. Не. Просто всеки един от нас, като една разумна човешка същност и единица. Най-напред искам да ви поздравя, защото нищо не е случайно с днешния прекрасен ден, който знам, че се празнува в България и някъде около България, но не знам дали се празнува в целия свят. Аз го наричам денят на всеопрощението и това е най-точната дума. Или прошки са му казвали десетки, стотици, а вероятно и хиляди години. Защото
Това е първото нещо, първата стъпка към Бога. Когато простиш, затова се казва всеопрощение, на целия свят, значи не само на враговете си, но и на предателите си, на ближните си и в крайна сметка на себе си, ти се смиряваш и правиш първата духовна трансформация и правиш първото чудо като чудотворец, който ставаш. Простиш ли, ти вече си чудотворец, макар и чирак. Значи смирението, след смирението идва вече търпението и така започва да се изкачва по стълбицата всеки един човек, всеки един дух, докато стане праведен и стане светия. Казвам светия на земята символично, защото до тук е най-голямата степен и чин, до който може да се добере човешкото съзнание. Светиите са ни за пример. Ще кажа само, че днеска е според религиозния календар и народния календар се казва заговезни. Заговезните, първите заговезни са преди една седмица, местни заговезни и сега са силни заговезни. В около София в този район ги наричат поклади. Ще кажа защо. Заговезни, това е говеене или заговяване. Тоест, нещо започваме да се лишаваме от нещо, значи да се смиряваме. Говеенето означава мълчалив пост. Когато някога, не знам дали е било, но до преди 50, 60 или 100 години се е спазвало в България стриктно, когато младата булка отиде и се ожени и влезе невяста в едно семейство, в един род, тя трябва да говее 3 години. Говеенето е пълно мълчание. В какъв смисъл? На нея свекър и свекърват и говорят, тя няма право директно да се обръща към тях. Ако има нещо да си говорят, си говори само чрез мъжа. Ако го няма мъжи в момента, вечерта като се прибере от работа, казва на него, той казва на майка си и на баща си. Това е абсолютното говеене, това е мълчание. Защо? Я не искам да удължавам беседата, но ще кажа. Това е смиряването, значи, което се учи. Каквото и да са ти казали, ти трябва да се смириш. Смириш ли ще простиш. Простиш ли, ще се смириш. Това са като скачени съдове. Заговяването е това, че почваме да се отказваме от нещо. Най-напред от храната, която ни изчиства, оттам идва и нашето помъдряване и поумняване. Защото тялото ни е наблъскано с токсини през зимните месеци. Това е най-дългия пост. Той е 56 дни. Не 7 седмици от днеска, 49. Ама преди това има една седмица без месо. И понеже на времето съм бил много религиозен, много пъти съм ходил на църква, големи свещи съм палял, много пъти съм си изповядвал, много пъти съм целувал ръка на дяда поп. Следователно знам тия неща доста добре. И така, 56 дни пост, 49 без животински продукти. От миналата седмица до тая имаш право да се храни с млечни произведения. От тая вече не. От утре дори трябва да забравиш, че има мазнини. Мазнините са най-голямата опасност за човешко организъм. На него не му трябват мазнини. Той си ги произвежда и си ги натрупва. Няма зехтинче, няма олио от утре. Една седмица. Така е първата седмица на поста и последната се пости по този начин. Но няма да се разпространявам за това. Има така. Това е много важно, разбира се, за човек да го знае, но това е физическата страна на нещата. От тук започва така основното в днешната беседа, че на физическата страна на нещата трябва да се обръща едната по-малко внимание, отколкото на духовната страна на нещата. Виждам много хора, които са изкарали 15, 18, 20, 25, 27 години назад. Америка, Канада, прекрасно е. Но те са изгубили точно това, което се нарича вече американски синдром или западноевропейски или не знам какво. Да слагат духът след материята. Материята да слагат на първо място. А има абсолютни приоритети.
Това, ако го правиш, нито ще бъдеш здрав, нито ще бъдеш щастлив, може само горе-долу да бъдеш в материално отношение добре. Имам един прекрасен пример. Оня ден ми щупна на главата и снощи го казах така, пред един тесен кръг, за какво е днешното време и какво си иска в тая промяна. Да променим себе си. Вижте сега колко е прост този пример. Една хубава, огромна топола, 20, 30 или 50 гнезда има на свраки, на гарги, на гурголици по нея. Всеки един чифт си живее. Тоест, едно семейство свраки си живее в едно хубаво гнездо, другото в друго гнездо и така нататък. Да. И гледа само своето гнездо да е чисто, да е добре. Но около не ги интересува нищо. Обаче, идва едно време, а това време вече дойде, отдолу застава един разумен мъж с една хубава лезачка моторна, поглежда тополата и всички онези, които са в гнездата и се грижат за гнездецата си, не виждат голямото, което идва, който ще бутне цялото дърво. И той так, след половина или една минута, тополата, двама души не може да обхванат, вече е изпопадала с всички гнезда. Точно това е в момент. Това се върши. Затова се говори за катаклизми и така нататък. Единственото какво е от нас? Да се променим. Т.е. да видим не само собственото си гнезденце и собствената си черупка и вътре да държим, а да видим как стават нещата в света. Келфайда, т.е. има ли значение, че ние ще продължаваме да имаме гнездото, което вече не е горе и се е разпаднало? И то ще падне, защото всичко се поврежда. И ако продължаваме да слагаме материята над духа, това е коренно сбъркване на нещата. До сега можеше да бъде така, вече не може. Промяната става светкавично, много бързо и ние се променяме не всяка минута. Минута е много. Не всяка секунда. Секунда е много. Ще ви кажа, че ние се променяме за една милисекунда, една хилядна от секундата, или това е миг. Всеки един миг става тая промяна. Дали усещаме, дали я разбираме, не знам, обаче тя става у нас. Но ние не искаме да й се подчиним. Ние искаме да се противопоставяме на нея. Противопоставянето винаги носи само негативи. Само съгласието, консенсуса и компромиса те води напред и нагоре към светлината и небето и към истинския живот. И най-малкото, за да имаш добро здраве, ти не трябва да се противопоставяш. Всяко едно противоречие е една адска машина, една бомба, която си залагаме и рано или късно гръмва и става на болест. Точно поради тази причина искам да се виждат нещата в тяхната цялост, а не ние да продължаваме в нашия тесен кълъп да ги гледаме и да държиме за някои неща. Разбира се, без материя не става и не може. Но не изцяло 100% вниманието да ни е насочено там. Пак казвам, доста от хората има и хора, които се връщат от Запада или замогнали се, но те не са си променили мисленето. Но има и хора, които са тотално променени. Това няма нищо българско. Българин какво означава? Човек на духа, който трябва да има 4 прекрасни качества. Разбира се, не говоря, духовните българи се раждат с тях. Това е честност, справедливост, разумност, благоразумие и доброта. Но не духовният трябва да си ги изработи, т.е. който държи повече за материята. Мина времето на материята, казвам го отговорно, и се разписвам отдолу. И не се разписвам с химикалката, лиламата, която ми е любима, аз ще си набуда пръста с една игличка, топвам игличката и се разписвам. Това разписване е на ангелите, на архангелите и нали съществата от по-висшите светове. Ето това е, така да кажа, кардиналната, основната, генералната грешка при тая промяна, която идва и която ни напъва. Защото ако не се съобразим с нея, чисто и просто продължаваме да се живееме по стария тертип и накрая
може да платим и с летален изход. И обикновено е така. Имам случаи на много хора, които са се променили и от наистина доста, и мога да кажа, неизлечими болести, в крайна сметка чудото се е случило и те се оправили. Искам сега тук да вметна само още нещо, за да ни стане ясно за какво става въпрос. Преди хубаво е да употребяваме те наречената алтернатива на медицина, която е фактически в основата, билки. Да, добре. Но една билка от преди 500 или 600 години сега се е променила и няма това въздействие върху организма. Освен това, новата висша вибрация, която е у нас като 5-та и 6-та раса, след колко години ще дойде и 7-та раса, тя има по-висока вибрация от лечебната вибрация на тия билки. И те фактически стават безполезни за новия човек. Особено този, който е от 6-та раса. Значи той може да се лекува само с мисъл и да се лекува в енергиен план. Как е било до сега и ние какво правим през цялото време до сега? Слагайки материята над духа, ние продължаваме да лекуваме материалното тяло, но това само са последствията. Не и останалите енергийни тела. Не искам да ги изброявам, но ти са основните. Менталното, астралното и физическото. Макар че има между тях други, междинни. Така, значи енергийното тяло, като допусне вътре агресия, агресорите са ментални, астрални и телесни, като допусне тая агресия вътре, агресорите остават. Изчистваме за момент физическото тяло по различни начина, обаче след време се възстановяват всичките тия неща. Защо? Защото не сме почели да метем стълбището отгоре надолу. Да ги изчистиме ментално, астрално и физически. Поради тази причина, аз съм един заможен човек, богат, влизам в църквата, отивам при дяда Попе, викам дядо Попе, да направя тук 10 000 евро, сега идвам от чужбина, така ти ще изкажеш тук една молитва да ми се простят греховете и така нататък. И дядо Попе вика, добре. Хубаво, това е идеално за него. Правя на църквата 10 000 евро, дядо Поп ми чете под нос, чете за здраве, чете за щастие, чете за успех, чете за не знам какви работи, излизам си. И аз мисля, че Господ ми е простил, всичко е опечено, излизам отвънка и гледам наредили се просеци или дечица и аз им купувам един геврек. Какво като съм дал тия 10 000 евро? Не ми е писано никакъв плюс, напротив, пишат ми се само минуси. Тук ще кажа притчата, която сутринта не съм я чул, ама Силвина ме посети и каза, по работа казах една притча, колко съм я запомнял, колкото не, как един простил там на слугата си, на роба си, но той не простил на другия. Ще разкажа точно, защото знам Евангелието като настолна книга. И така, тази притча Исус я разказва, един господар, заможен човек, вика един от слугите си, на който е бил дал 10 000 таланта. 10 000 жълтици. Но вика, кога ще ми върнеш дълга? И той вика, моля ти се, господар, но не мога, нямам сега. И той вика, да, добре. Господар е бил на кеф, може би и днешния ден да е бил на всеопрощението и каза, прощавам ти тия 10 000 жълтици и таланти, нищо не ми връща. И излиза този човек и среща един от своите длъжници, негов пак слуга, такъв, който му дължал 10 таланта, 10 жълтици. Той го хваща, цитирам Евангелието, започва да го души, да го тръска и да вика, веднага ми върни парите. Искам си парите. Така ли? Обаче, гледат другите слуги, донасят на големия господар. Големия господар го вика и вика, о, неблагодарния робе, след като аз ти простих 10 000 таланта, защо ти не прости 10 таланта на твоя служител? Хванете го, вържете го и го затворете във външната тъмница, където ще има плач и скърцане със зъби. Коя е външната тъмница, където няма дух? Вътрешната има дух.
Всичко трябва да се тълкува в Евангелието. Нямам време сега да ви тълкувам от А до Я. Като мога да го тълкувам и го тълкувам, вярно. Поне съм много скромен, казвам това. Така. Продължаваме нататък. Ето какво значи да простиш. Тая неблагодарност, която на тебе ти е поставено. Даром получихте, даром дарите. Той не е изпълнил и следователно ясно какво се случва. Значи прошката е прости. Имах един, аз сега си го имам, един много близък и казваме, на 30-40 човека съм раздал на това 2000 лева, на оня 5000 лева, на един още повече. Бе, викам, може би 50 или 100 хиляди лева. И поне за може, и аз викам, прости им, забрави. Минава една година и го питам. Вика, 3 души само ми върнаха парите. Останалите 27, нито един не се е сетил, поне да му каже. Си спомням един случай, един беше сел от един 100 лева и звъни се на вратата, пие ми си вътре кафето. И от това аз чувам, стопаня вика, кажи сега, Пешко, за какво дойде тук? Дойдох да ти кажа, че няма ти върна 100 лева. Евала на този човек. Напълни ми душата. И викам, аз не съм ти ги искал, съм ги дал, кога имаш? Не, изобщо няма да ти ги върна, дори и да има. Чао, довиждане. Това мъжко момче ми легна на сърцето, викам да го стигне по стълбите долу, да му дам още 100 лева. Няма 100 лева, викам колкото има, 10-20 лева да му ги дам. Значи, така ми напълни душата, той има доблестта, смелостта. Вижте, много се ценят тия работи на небето. Какво мислите? Скоро пак един нещо беше, не знам кой какво обидал и пред мене дойде без нищо. Аз да му казвам диска плошка от другия, който е. Дойде и пред мене вика, така мисля да искам. Вика, така че обиждам човека, така съм си помислил. Викам, да, това е доблест, честност и почтеност. Ще ви кажа още нещо. Напоследък какво забелязвам? И забелязвам напоследък един факт. Много хубав факт, за който съм говорил преди 5 години. Къде беше? В Бургас на една хубава дама, която освен мъже имаше още двама любовници. Един основен и един такъв запасен. Нали? И какво да правя? Аз ги обичам всичките еднакво така, от мъжете имаш дете. Бе, слушай, вика. До няколко години. Всичко, което е скрито в Евангелието, го пише в Откровението на Йоан. Бе, прочети го, бе, моето момиче. Оправи си отношенията, защото няма да бъде здраве и всички женски болести ще ти се ступат. Идваш при мен да ти излекувам. Как да ти излекувам? След една година пак я вижда. Тя ви казва, оставиха резервни любовник, значи само любовник и мъжа си. Да викам, питай ги дали са съгласни. Виж, пак, болят ли те, ами същите работи има. Ама няма начин да ги нямаш. Значи, какво ми прави напоследък впечатление? Прекрасно впечатление. Ако не си, както казвам винаги, живот на витрина и живот на длан, за да те видят всичките, почват да излизат най-случайно, в кавички, тия работи. Ама той мъже ми разбра, че си имам любовник. Така ли? То цялото село, целият град, целият регион знае, само мъже и не знаел до тогава. Ами то обикновено е така. Ама вече изведнъж най-случайно всичко излиза наяве. Просто ви казвам, промяната това съм аз, да се променим ние. Първото нещо в промяната, кое е? Да си променим мисленето и да станем абсолютно това, което не искаме наистина на нас да се случва. Да не го правим на други. Викам на един, бе, що ходиш на приятел с жена ти? Той знае. Вика, бе, поназнай ба нещо, ма май е съгласен. Вика, питай го направо, съгласен ли, не е ли съгласен. Вие двама приятели, мъже с една жена, може, да, викам, всичко е. Ако всички са съгласни, всички са доволни, всичко е справедливо, да. Може да си направиш харем. Само, че това харем, че го наречеш духовен харем. Виж, като сложиш едно духовен, е много добре. Един ми вика, бе, Георги, ти си ненормален. Викам, моето момче, искам пред това ненормален. Може да ми казваш 1000 пъти ненормален. Само слушай, духовен ненормален. Тогава моментално отивам и те черпя. И той вика, защо не го слага? Духовен ненормален. Ама ти сега го казваш, защото искаш да те почерпя, бе, майко, не го мислиш. Трябва да го помислиш и да кажеш, Георги Извоски е духовен ненормално. Да, великолепно. Това е. Така. Продължаваме за промяна. Първото нещо е
да се разчупим, затова имам беседата черупковото съзнание, да започваме да виждаме, че дървото пада. Ами като пада, ние трябва да бъдем от първите, още като виждаме, че он е юнак, и аз съм създал много дървета, нали, специалист съм на това, идва с машинката, това на края на ливадата, на полето. Я да видим на която пола ще спе. Право на нашето. Боже, викам на свраките, на гаргите, на главите, да изчезваме момчето тук. Те, говориш глупости, те не гледат, не виждат. Ти си светна. Значи едната гарга може да бъде светната и едната сврака, ама другите като не виждат, караш ги вече. Да ще паднете с гъстата, ще ви затисте това. Не, те си стоят. Сега разбрахте ли този хубав пример? Значи, най-напред започваме да гледаме и да мислим за какво става въпрос и отдалече да виждаме нещата. А това е само ако си отворим съзнание. И да видим, че нищо материално, ама нищо материално, някои от вас искам да ме подкрепят, не струва колкото здравето и живота в никакъв случай. Пак имам 5 алмазени рози, беше, това ми е на мен, разбира се, на тренажора, на симулатора вкаран, двореца ли или пчелата, кой струва повече? Викам, Господи, живота на пчела. По-скъпо този двец, който струва десетки, стотици тонове злато вътре, и той самия имаше, ама нагласена работа. Описал съм го добре. От та до я. Браво, моето момче, 6, не знам, 1 или 2 плюса ми пишат. Някой път ми пишат шестица, до 3 плюса съм имал шестици. Слава Тебе, Господи, благодаря Ти. Значи, много съм умен, много съм духовен, да ми пишат 3 плюси на мен. Значи, някой път не са ме късали, де. И така. Значи, първото нещо е смяна стереотипа на мислене. След смяна стереотипа на мислене, започваме да смяна стереотипа на чувстване. А това какво означава? Че до сега не съм го обичал този човек. Значи минавам, все имам някакви негативи към него. Обаче, когато се смени стереотипа на мислене, почва да го гледаш не от към негативната страна, почва да го гледаш от към позитивната страна и само една добра черта да видиш у него, хваща се за нея, като за кол, спасително нещо и викаш, да, този човек като излезе, виж как храни котараците, чисти и тротуара пред къщата, иначе е чепат. Тето го викат проклет човек. Ама има добри неща. Почваш да виждаш само добрите неща. Това е стереотипа на мислене. Негативните неща ги оставаш за другите. Защо? Когато си насочиш вниманието, ти отслабваш организма си по този начин, тъй като където е насочено вниманието, там ти отива и енергията. Това е абсолютен закон и принцип на Вселената. И понеже ти отива енергията, отслабваш и първия грип излизам, качвам се на трамвая, дишвам, някой кихнал на другия край. Слизам, носа ми тече, зле съм, температура. Викам, какво стана, бе, здрав, нищо. Ами да, моите негативи са ми вземали енергията. И следователно, щом са ми взели енергията, аз веднага съм с ослабена имунна система, хоп, всичко се настанява и всичко е точно. Значи, това не значи да не забелязваш нещата. Он е ме изпреварил, той е спрял така. Негова си работа да няма инцидент. При мене. Станало. Минаваш и заминаваш. Той е като напил, но не мислиш повече от 2-3 секунди за това, което си видял. Каквото ще да се направи. Значи, ако продължаваш ти да подкрамаш този егрегор, в крайна сметка той почва да черпи от тебе. Това е хубаво. Значи, след това виждаш този човек, който негатив си му излъчвал до сега. Не ти е бил симпатичен. Нещо сте се разправили, дали кога е било, не се знае. А ти продължаваш. Ето, и това не бива да се случва. И така, постепенно, след като си смениш стереотипа на мислене, си смениш и стереотипа на чувстване. Ти виждаш вече хубавото в нещата. Хубавото дори и на уличните котки и кучета, които те гледат с един по-умен поглед от тия квалитетните, качествените животинки, домашни любимци, които си гледаме. По-умен и леко по-тъжен, значи по-разумен. Това животно някак почва то, понеже се грижи за себе си, не му е всичко поднесено на готово, както е и на българския народ, затова е най-духовният. Няма друг по-духовен. Всички народи са божествени, са еднакви. Аз не ги подценявам. Но по духовност е най-стормозен, е най-духовен. Това е принципът. Значи, щом тия животинки са най-стормозени, те гледат
да оцелеят и следователно гледат. Но имат една тъга у себе си. Тая тъга ги прави по-висши от останалите. И у българин има една такава. То може да се... Аз го казвам лека тъга, но би следвало да кажем, че това е една липса така на самочувствие. Кои сме ние, какво сме направили. Напротив, сега ще се види кои сме и какво сме направили. И светът започва да усеща тия неща, защото винаги духа е командвал материята, но до 2000-та година беше дадено на доброто да служи на злото. Цитирам учителя. След 2000-та година той казва, злото ще започне да служи на доброто. Тоест, материята да служи на духа. При това духа е служил на материя. Да. Всички съветници на милиардерите са духовни хора. Нали? Обаче милиардера работи с пари. Кои бяха те милиардерите? Някой спомня си? Не знам, имената не им помня, не ме интересуват. Казвам само като количество пари на трупването. Но, благодаря, че ме подсети. Количеството приключи. Приключи. Само на качеството вече се взима под внимание. Качеството. Защото, вижте, един качествен кон, който скача много и винаги излиза пръв, от 10, 20 или 100 коне, които са по-такива, да кажа, по-слабички, по-не могат, те ни награди може да спечелят, ни нищо. Пускат ги така от суматохата и това е. Значи, един срещу 100. Сега по този начин се раждат и децата. Аз съм го казал. Едно те от 6-та раса отговаря на 100 деца от 5-та. А па да не говоря за 3-та и 4-та или 2-та тия още, които са с по-нише съзнание, по-елементарничко на земята им и такива. Още се раждат от расите, разбира се, нямам нищо против тях. Обичам ги, но Господ е по този начин е разделил света и казвам, то се равнява на 1000. Значи вижте едно срещу 1000. Тогава защо пищиме, че намалява тук и на България населението? Нека намалее, какво от това ще намалее? А и по света ще намалява, нека намалява, ама да останат квалитетните, които, ето, като този кон, елитният арабски жребец, който всичко печели, всичко. Той е един. Той ще остави поколение. Може да остави 1000 кончета, които ще теглят каруците и ще прекарват нещо. Ще остави 10 елитни, които ще останат, ще се запомни, ще се види. Ето това е цялата философия. Няма друга философия. Но дойде време за качеството. Пак след 2000-та година, особено след 2012 година. И така, когато ние си промениме съзнанието, мисленето, промениме и чувстването към някой човек, ако, вижте, направете следния хубав опит. Насилете се. Един човек, който не ви е бил враг или приятел. Няма значение. Това приятел е ли нещо повече от враг, защото близък човек е приятел. Опитайте се отначало да бъдете добронамерни и доброжелателни към него. Без като го видите, поне да подскачате, как ми да на тоя, да му ударя два. Не. Опитайте се най-напред да ви бъде равен и след това да започнете да му излъчвате на него малко по малко. По толкова, по една йота. Добро и харесване и обич, айде, симпатия поне да му излъчвате. Ще видите как той ще се промени към вас и ще дойде време, дали един месец или една година, този човек по някакъв начин ще си говорите вече човешки, ще си контактувате и ще има съвсем друго отношение към вас. Защото нашето отношение към нещата прави нещата. Ние сме висшата разумност. А що остава за един духовен човек? И особено за вас, които сте дошли тук да ме слушате. Значи вие сте много над по съзнание. Над много хора. И това съзнание обаче трябва да бъде подплатено с какво? Подплатено с практика. Тоест, нещо да се направи, да се действа в доброто направление. Не само да си го говорим. Аз съм виждал много хора, които говорят хубави неща. Като ги слушаш, веднага тръгвам след тях. Един политик така ме омая, че викам, виж какво, ако не бях духовен човек, идва ми се записва в твоята партия, ти ми взема къла, ти отгоре така златен дъжд, златни планини наоколо, храна, пиене, всичко викаме на нет, абсолютно. И казваш, и накрая, само ние ще вереме байраците, нищо друго. И без работа, без нищо.
Как успяхте, викам, аз идвам и се записвам. Ма викам, ето, казвам, че изводски и не мога да се запиша, защото служа на Господа. Викам, аз служа на духа, а ти тук искаш и на материята се служи, нали? Всяка политическа партия, малко или много, служи на материалните неща и най-малкото на себе си. Може да служи и, разбира се, на държава. Така. И, значи, нашето мислене, ментало и аскала определя какво ще ни бъде физическото тяло. И колко ще бъдем здрави. Сега, да обобщиме за промяната. Промяната трябва да виждаме навсякъде. Значи вниманието ни, ако бъде насочено, да бъде насочено как се променят нещата. А не да си живееме по стария кълъп и стария тертип. Така ще живееме още известно време по инерция и после изведнъж дървото пада и всичко се разпердушинва. Нищо не остава. А ние не сме взели никакви мерки. И тогава къде е вината? Пак у нас. Затова аз казах, промяната, това съм аз. Тук ще ви кажа нещо. Когато се променим ние, започва да се променя постепенно цялото. И ние казваме, Бог го променя. Да, Бог го променя. Но то всеки един от нас, като се промени, ще ви кажа, че няма, вижте какво. Небето, и в момента ме чува, тук е пълно и с ангели, не само видимите и невидимите, знае за какво става въпрос. Няма маловажна работа. Аз съм го казвал и пак го казвам, не искам да кажа тривиалния пример, че ме тъпят кметството, а кметът е горе в неговия офис, в неговия кабинет. Не. Значи, мога да ме даде и пред президентството. Всяка една работа, която е свършвана, значи, но свърша ли е съвършено, все едно, че управлявам най-малко тая държава, да не говоря този континент и тая планета. Когато идваш и утешаваш един човек, идва при тебе, наистина зле му е на този човек, ти си утешил една душа. Когато си нахранил една душа, когато си напоил, Исус казва, когато нахраните един от тези, последните изхвърлиците на обществото се казва, дали са клошари, не знам какви просеци, вие сте нахранили мене. Когато напоите един такъв, вие направявате мене. Значи, отношението дори към тези, които са най-ниско долу на стъпалото, социално ли е, какво е, културно ли е, духовно ли е, не ме интересува. Но отношението трябва да бъде добро и каквото може да им се помогне, ако тя, разбира се, искат тая помощ. При това положение, ние сме свършили работата на президента на Република България и на министър-председател. И сме наравно. Господ вика, я да видя момчето. Да. Виж. Значи Красимирчо, той е задмяла президента. Той е помогнал на 5-6 души да живнат, значи утешил ги е, нахранил ги е, наприл ги е. Президентът ръководи една страна. Ама Красимирчо е по-високо от президента пред Бога. Разбрахте ли къде трябва да гледаме? А мина времето, където да гледам аз. Дядо Владика ли е по-голям? Президентът ли е по-голям? Министър-председател ли? Преминаваме само към човешките, истинските закони на човещината, преминаваме към природните закони, така ги разделям, и божествените закони, които са най-висши. А това показва добродетели. Тия добродетели, аз ги споменах, българин какво означава? Българин означава носител на 4 основни добродетели. Като се почва от благоразумието. Нищо. Значи благоразумието е това, непрекъснато сме разумни. Справедливостта е основен закон, който слиза сега отгоре. Той е принцип. Добротата, която също трябва да е у нас и трябва да я показваме непрекъснато. И ако може да обичаме, любовта, разбира се, е най-висшия принцип, да обичаме други. Ближния, Исус е казвал, само е казал така, да обичаме ближните си. Пред апостолите си е казал, да обичаме враговете си. Нали, но то се е разчуло. И сега, ако беше тук, ще каже, да обичаме предателите. Значи всички.
Помислете за това, което казах, и промяната почва от самите нас. И не се смятайте всеки един каквото и да върши, ако го върши със сърце, съвършено и с човещина, аз пак казах, то е наравно най-малкото с ръководителите на тая държава. Нито на йота не е по-ниско. Напротив, духа му може и да е на много по-високо ниво. И не се срамувайте от никаква работа, разбира се, и от нищо за това. И опитайте се да поживеете последния начин. Имам примери, но ще кажа. Одеве тая мантра, която каза, той ключово словесен постулат, той е от една тета от учителя. Аз малко съм го удължил. Любовта иде. Повтаряйте си го всяка сутрин на изгрев слънце. Да. Моите молитви аз съм ги казвал към Господа. Доброто, Господи, доброто си. Лека нощ, Господи, лека нощ си. Ако имам, го питам още нещо или той ми казва, ако има. Нали? Те трябва да бъдат кратки, но много мощни, защото те се кажат ето с ума, с сърцето, с душата и дори тялото да излъчи мисъл. То почва да вибрира и започва да го побиват тъпки. Защото и цялото всяка клетка е мислеща. Само, че едните мислещи са клетки като редници, ефрейтори, сержанти, другите са като офицери и те са полковници и генерали. Най-висши. Но всичките мислят. Следователно, ето така почваме от генералния щаб, минаваме тук на цялата армия, минаваме през другия щаб, който е, да кажа, на отделните армии и слизаме до цялото долу, което е на всяко едно поделение до команда. Говоря така военната иерархия, защото наистина е най-близка до космическа. То каквото долу, това и горе. Каквото горе, това и долу. Така пише в Евангелието. И Силвия, ако искаш да кажеш нещо да допълниш. Или... Любовта иде само. Любовта иде, мъдростта иде. Това е... Само една седмица се опитайте да го казвам. Ама сутрин, обед и вечер, по 3 пъти, дори да забравите някой път. Любовта иде, нали, 3 пъти, мъдростта иде и истината иде. Ще се почувствате съвсем по друг начин и ще започне да ви тече по друг начин живота. Скоро дойде един мъж и ми каза така. От една година съм вегетарианец. Винаги като чух ти какво каза за вегетарианците, че са много здрави и ред вика други хубави работи, викам аз ще стана. Този човек е доста вече, значи и сте, така да кажа. И той вика, като станах вегетарианец, след 3 месеца започвам да забелязвам, че не само ми е по-добре на физическото тяло и мога да работя, вика, преди това 3-4 часа, каквото да лозето да лежи и се уманява. Сега и на мен, моето и на съседа мога, цял ден стъмни се, вика, аз продължавам да имам енергия. Но не само това. Тръгнаха ми другите работи. Всичко ми тръгна по вода. Все едно Господ минава отпред, вика, чисти, прави партини, аз вървя след него. Ама така ми тръгна във всяко едно отношение. Това го каза човека. Ето, Силвина беше свидетелка и го чу. Значи, той е направил една жертва, така да се каже. Една саможертва. Отказал се от месото, вече е край. Но ето Господ му дава допълнителни бонуси. Не само здравето да е силен и здрав, но му дава вече в социума, с другите отношения. Вика, почака да ми се подвеждат нещата. Значи, на всяко едно ниво. Включително не само духовното, но и бизнес ниво. Всичко, вика, ми тръгна. Преди това нещо, като че ли спъваше нещата, като бариери, като спящите полицаи. Но сега вече съм много доволен, като го разбрах. И аз затова ви казвам. Нещата са съвършени, гениални, божествените, прости и винаги на една ръка разстояние от вас. На те са около нас. Само трябва наистина да ги приложим и да повярваме. Не става без вяра. Но вярата трябва да бъде 50 плюс 1%. Прехвърлим, всичко почва да върви. Ма вика, аз го правя, ама толкова. Ама ти го правиш с 49% вяра. Не може. Значи 50 плюс 1% даже и горе в парламента, така се приемат закони. Добре. Сега ще отцъпя думата на Иван или на тебе. Да продължите така и ако трябва нещо накрая, ще обобщиме. Ще ми се за промяната да завършим между темата. Добре. Добре.
Приятели, исках да кажа нещо за любовта иде, защото е много важно това нещо и не случайно започнахме с тази формула. Учителя каза, това е една свещена мантра, която прави такива чудеса, че вие не можете да си ги представите. Не е казал точно какво. Наскоро изкарах един курс по радиестезия и там измервахме енергийния статус на човека, седнал върху геопатогенна зона, който естествено, че пада. Значи, когато човек спи и дълго време живее върху такава точка, статуса му пада за секунди и за минути. Обаче след това той каза, мисли си на ум, любовта иде. И човека почна да мири, след което ние замерваме с махалото и виждаме статуса му. Не само, че се вдига, но дори задминава точката, откъдето е било първоначално. Тоест, разбира се, Георги допълни тая формула и мисля, че тя стана в една съвършена пълнота, спазвайки троичния код. Това го изпробвах лично, защото може би си нямате представа, нали? Всеки все пак живее в един ограничен периметър, ние общуваме с доста повече хора, не знам, така си мисля, но има един проблем, който е много сериозен и тази формула помага за това. Става въпрос за обсебване. Особено в градовете, над 90% от хората имат някакво нещо в аурата, което е едно допълнително съзнание, един енергиен паразит или как ще го наречем. И когато човек си повтаря тази формула, това нещо изчезва. Помага дори за магия и за по-сериозни неща би могло да помогне. Тъй, че сутрин, вечер или когато усетите, че ви пада енергията, или около вас има някакъв човек, който усещате, че нещо не е наред с него, повтарите си много тази формула, наистина е вълшебна. Говорейки за промяната, промяната може да бъде и като еволюция, но и като инволюция, и като развитие, и като деградация. И от нас зависи, и тук е нашия избор, на къде ще поемем, дали ще останем в блатото на стереотипите, на старите програми, на старото си мислене, на мисленето на нашия род и на това, което ни дърпа назад, или ще поемем напред, ще излезем от това блато и ще влезем в бистрия поток и в реката, която да ни води напред. Тази река всъщност е промяната и ние най-доброто, което да направим, не да се съпротивляваме, да се опитваме да вървим напред или назад, или да излезнем навън, защото какво е една риба, ако тя е извън водата? Това е нейната среда. Така и промяната е нашата среда и ние просто трябва да се оставим тя да ни води напред. Повечето хора обаче се съпротивляват и им се иска да се върнат малко назад. Хващат се за нещо старо, което така ги закотвя в някаква степен, зациклят в даден проблем и не дават на Бог да ги движи и да ги води напред. Това е тогава си в едно съзнание на лекотата. Повярвайте ми, това са вълшебниците. То просто всичко върви леко и добре. И в това съзнание на лекотата, но това е, може би, наистина виж пилотаж или не знам защо е толкова трудно. Повечето хора, може би, Аза е този, който се съпротивлява. И му си иска седе така, както на него му си иска, не както Господ движи нещата напред. Тъй, че това е много важно нещо. Другото, като говорим за промяна, е боголюбието. Наскоро питах Георги, какво е боголюбието? Защото учителя казва, ако вие обичате Господ и това боголюбие на едната страна на везната, на другата страна са всички добродетели, които вие имате и искате да развиете, боголюбието винаги натежава повече. Какво е боголюбието? И Георги отговори, боголюбието е да обичаш всичко и всичко. Това е за което той постоянно говори, защото Бог е навсякъде. В състояние ли сме обаче да обичаме всичко и всички? Можем да се стремим към това. Разбира се, чистотата, прошката, чистота на мисли, чистота на чувства,
Имали сме лекция специално за чистотата. Има една вълшебна лекция на учителя Абсолютната чистота, която за мен е абсолютно основополагаща. Наистина оттам човек трябва да тръгне. Другото е даването, което това за Георги говори за даването. Има един пример на Михаил Иванов, който много ми хареса. Казва, представете си, че вие сте около една градина, която е затворена с много висок зид. И в градината има дървета от портокали. Ама пълно изобилие. Вие обаче сте отвън и много ви се иска да получите от тези портокали. От градината на изобилието. Сред дърветата има и много маймуни. Какво трябва да направите? Казва, вие трябва да вземете от вашите собствени портокали и да започнете да замярате маймуните с тях. И маймуните, понеже те наподобяват това, което човека прави, имитират, всички портокали от всички дървета изведнъж почнат да идват към вас. Но първото, което трябва да направите, е да дадете. Нали? Защото ако човек само иска да получава и сам казва, Господи, толкова съм нещастен, ма няма ли да дойде при мен щастието и благополучието? Няма да дойде. Какво си дал? Какво си направил за другите, че да иска за себе си? Това е висш егоизъм. Изпитвам голямо нетърпение да кажа нещо. Може ли? Разрешите ли? Може. Значи познавам господин Гарадутов от около 35 Добре, години. благодаря. И скоро се срещнахме с него, не се бяхме виждали много години. И му казах следното. Той ме познава, аз съм бивш спортист, сложил се такова в Пловдив. И му казах, бати Иване, нищо не ми пука въобще, върве само напред и нагоре. Това ми каза, слушай, пич, забравял си нещо, трябва да тръгнеш навътре към себе си. Да откриеш себе си. И го направих, бати Иване. Знам кой съм, на къде съм тръгнал и как да стигна до там. Ако някой иска да върви с мене, с двете си ръце го хващам и тръгвам напред. И още нещо. Цял живот си блъскам главата преди една бетонена стена. Блъскам тая коравата глава, блъскам и нямаше кой да ми каже, че на 2 метра има една широко отворена врата, трябва да мина само за стената и да взема чувалите с парите. Символично слово. Няколко думи искам да кажа за това, което господин Изворски го каза. Няма да се допълвам и да го повтаряме. Говорим за здравето, което от нас зависи защо се разболяваме и какви са причините. Има няколко космически неща, които трябва да ги спазваме. Знаем много добре, че първото трябва да се научим правилното дишане. След това идва правилното мислене. След това идва правилното пиене на вода. След това идва правилното хранене и правилното движение или вибрация. Живота, космоса, Земята, всичко е вибрация, ние сме вибрация. Ако ние първата работа сутрин като станем, да благодарим, че се събуждаме живи и здрави. И другото нещо, преди да се измием зъбите, трябва да си причистим езика. Имаме 7 главни органа, центъра, които 7 главни чакри. Трябва да ги държим в хармония, за да бъдем щастливи. В всички бактерии, всички отрови от вечерта, каквото сме съхранили, остават бактериите на езика. Ако видим, че езика ни е посивял и побелял, знаете, че ние свърляме някакви отрови, които трябва да ги махнем. Това не значи, че всичко това ние сме се измили зъбите, всеки зъб е свързан с вътрешни органи. Оттам първото нещо, развали се един зъб, започват да се развалят много неща в нашия организъм. Измиваме се, изчистваме се езика, изчистваме се зъбите. Всички тези паразити, които ги имаме, ако знаете какви неща имаме в стомаха си, ден на фантазията, може би много хора от вас го знаят, но преди 2 дена говорих с един мой приятел в Канада и казва, преди една седмица дадаха една жена с много силно главоболие и изкараха един червей 9 метра през носа. И казват, това е снимано и документирано. Тези паразити, тези бактерии в нас, които ги имаме, трябва да ги чистим по някакъв начин. И това пречистване на организма, сега тези празници, които идват,
трябва да пречистваме не само тялото, защото тялото е храма на нашата душа. За да сме в хармония, за здрав дух, здраво тяло, трябва да бъдем и физически, и духовно на едно божествено ниво. След това идва правилното мислене към себе си. Например, човек още сутринта, като стане, трябва да си помисли. Любовта към нас, обичта към нас. Любовта към близките, обичта към близките. Обичта към приятелите, любовта към приятелите. Любовта към неприятелите и обичта към неприятелите. Стигнем ли това ниво, ние сме пораснали и вътрешно, и духовно, и физически. Сутрин като станем, може да си повтаряме благодарност 7 пъти. Любов, първо с любов 7 пъти, благодарност, искреност, щастие, вътрешен мир по 7 пъти. Всички напрежения, които идват, те не са наши. Ние си ги създаваме проблемите, ние си създаваме и напрежението. И всичкото това, ако ние се стремим, ще бъдем най-щастливите хора на земята, които е дошла промяната, е тръгнала в много бързо темпо. 2012 година в 12 минути в тази йога зала бехме събрали горе-долу толкова хора, колкото вас. И по време на медитация ни дойде една идея да направим едно движение за вяра, единство и хармония. Загубим ли вярата, сме загубили много неща, но загубим ли духа, сме загубили всичко. И не напразно говорим за тази прошка. Прошката е едно от много важните неща, защото ние, ако не можем, някой не обидел, и ние всеки ден си мислим този как не е обидел, как да му връщаме това, ние всеки ден се съсипваме и ставаме по-зле от вчера. Затова стремете се, колкото можем, да бъдем благодарни към всички и за всичко това, което правим, защото Бог ни е дал всичко, но ние не го виждаме и сме се затворили в един скафандър, в една тъмна стая, няма грам искра светлина. Получим ли една искрица, ще има още по-голяма искра и ще светне космоса и Слънцето и всички слънца на Земята. Имаме за цел нашите приятели, които с тях работим. Имаме много пациенти, които идват при нас последната спирка. Идва 276 кг преди един месец и половина един човек. И казва, последната ми надежда е при вас. Какво мога да направя? Викам, от вас зависи какво искате да правите. Аз съм готов да ви дам всичко това, което вие искате, ако вие си го поискате. Аз не знам вие на вас какво ви трябва. Искам да сваля килограмите. Добре, вие си ги направили по някакъв начин и стигнали до 270 кг. Малко повече е разстоянието от тази зала, колкото е дълга, докато дойде този човек до мен, съм го чакал 45 минути. Върви с него дъщеря му и жена му, носят един стол, върви, направи една крачка, той седне. Направи втора крачка и така пристигнат за 45 минути при мен. 2 метра и 78 сантиметра му беше обиколката, диаметър на корема, на стомах. Като го натиснеш по корема, тропа като на дъска. 2 седмици не е ходил, 1 седмица и половина, 2 не е ходил в туалетната. Нямате на представа тези отрови човека, черен, сив, нещастен от всякъде. И казва, аз по-хубаво от този живот, не искам да го живея, искам да си тръгвам от този свят. Викам, който е този живот? Как да си тръгваш, като на теб ти е дадено, ти имаш мисия на този живот, на тази земя, ти си тръгнал да си тръгваш. Има кой ти го е дал, той ще го вземе. Но ако ти искаш да се промениш, ти помогнеш на 10 такива като тебе, как да се променят. И този човек му казах, веднага се обадихме до бърза помощ, отидаха, на другия ден не можаха да ги вземат веднага, изчистиха го, вече месец и половина той е спаднал 81-2 кг. И аз му казвам, ние не правим ослабване, ние правим пречистване. Ако ние пречистваме тези отрови, това нямате на представа какви токсините. Само в дебелото черво може да имаме 5-6 кг фиксални камъни. Камъни в бъбриците, камъни в злъчката, камъни в пикошния михур, камъни в черния дроб, камъни в белия дроб. Това всичко от нарушение на умяната на свят. Шипови във врата, шипови в стаите, шипови в цялото тяло. Викаме, това ма стяга, това ма стяга. Няма как да ни настяга. Защото ние не правим нищо за това наше физическо тяло. И от тук нататък няколко упражнения, аз винаги ги давам, може да влезнете, да ни ви губа времето, в нашите сайтове garabitov.bg, garabitov.com. Има достатъчно информация
и за упражненията, и за матрично-ритъмна терапия, как да правим това, което да бъде полезно за нас. Пак казваме, няма ли вибрация, няма живот. Не може един човек заседнал, викам аз, понеже не ми се ходеше до там, няма кога да отида, айде, хапвам си, лягам да спа. Целият ден работи, връща се по вечерно време и отваря хладилника и не ял през целия ден, яде като за последно. И много имам от тях, които са били доста килограми и са върнали на същите килограми за това, че вика бе едно пиленце си го покапна. Една баба идва с едно детенце и казва, искам това моето дете в 5 клас ми го води, то детето с гърди по-голямо от момиче на 8-9 клас. И викам, първо ми кажете с какво го храните. О, вика, как да ви кажа, вика, той много обича пажолки, пилешки пажолки. Ами тези пилешки пажолки, баба, викам, тя ми е набор, по-малко от мене даже. Викам, вие знаете ли, едно пилече става за 20 дена 2 кг. Това пиле, знаете ли какво е яло през това време? Тези хормони, тези анаболивате, дето ги слагат. Едно теле, едно прасе, за 3 месеца ти става прасето 120-180 кг. Телето същата работа. И ние отиваме, радваме се, че едем, те не са и пресни, за разлика от друго. И много важно, имаше тук мой гост, беше Свами Див Мурти, на 108 години, тази зала, говорихме с господин Изворски, беше пълно, не можеше да се съберат хората и казва, каквото ти яденето, такова ти и мисленето. Каквото ти мисленето, такива ти са и деянията. И казва, ядеш пили, мислиш като пили. Ядеш прасе, мислиш като прасе. Ядеш овца, мислиш като овца. Значи, за това много е важно. Бог ти е дал всичко и човек, доколкото аз съм се интересувал от философията на йога, защото йога е най-висшата философия, е дадено да си ядем божествените храни. Едно време човек не е бил мислоядец, преди след потопа става мислоядец. Затова месото, едно месо се сменя, една пържола от 5 до 6-7 часа. Всичките други храни се сменят за половин час и час и половина и така нататък. Сиропи, едно друго, което и ние предлагаме, един сироп на щричен мой, който се изнася над 130 държави, Мадалбал, се приема от 15-18 минути от организма. И ще бъда пак кратък, това ще бъде за последно, да не ви отихчавам. Дойде един наш, после стана ученик на щричен мой, доведе ми го една моя лекарка и една доцентка от медицинска академия. Може би сте слушали, той беше човека, който за 3 месеца постави чудеса с Божията воля, с Божията благословие, който бедни му са фантазиите един човек как може за 3 месеца пред самоубийство с много тежка депресия да почне да бяга по 60 км на ден. За 10 дена на Гребния канал в Пловдив. Дадах му 3 упражнения, му казах, искам като стигнеш 5 минути в една поза, 10 минути в една поза и 20 минути в една поза и ми се обади. Нищо друго не е правил през това време, но той вярваше в тебе и концентрацията тука, не тука. Ума е този, който ни създава проблемите. И това момче на Гребния канал избяга 600 км за 10 дена. Всички медии дойдоха и излъчването на неговото завършване на маратона, от BTV дойде специална, 2 коли дойдоха и предадаха обетните новини и спортните новини на Гребния канал. Беше точно на 19 февруари на обесването на Васил Левски. Завърши 600 км за 10 дена с пулс 63. Ако с тази зала се измерим пулса, поне ако има 3 да са под 60, значи е добре. 63 пулс, кръвно налягане 129 на 90. Оттам замина след 3 месеца на световно първенство за ултрамаратони. Подадахме молба в Нью Йорк и стана от 174 участника втори в света на 800 км. И избяга 1054 км за 10 дена. Това момче вече бяга си за здраве, но няма това, което го имаше депресията пред самоубийство. Викам, чакай, кой ви е дал живота на тебе? Ти имаш майка, имаш баща, имаш сестра, брат, имаш ли? Няма. Викаме, те твоите хора, като сложат черната лента, нали ще я вдигнат някога тук, като са живи. Как може ти намислиш за такива негативни неща? И затова казват, на първо място, правилното дишане. Без вода можем 5, 10, 15, 20 дена. Без храна можем 24 дена, 50 дена и 2 месеца, ако се изгубим някъде. Без кислород 2-3 минути са много. Има при духовни учители, могат и много повече и така нататък. Но остава следващото, което е.
правилното пиене на вода. Водата, когато я пием преди храна, е лекарство. Когато 20 минути, 30 минути. По време на хранене тя става отрова, понеже знаете всички много добре, че тези стомашни сокове на 33-тия път трябва да дъвчим най-малко от 21 до 41 път да става тази храна каша, когато я приглъщаме. И тези стомашни сокове се отделят на 33-тия път, се отделя една слюнка, която има 33 компонента за храносмилането. И човек трябва да направи промяна. Ако искаме да се променяме, трябва да правим нещо 3 месеца, 7 дена, 7 часа, 7 минути. Това, ако не се променим една минута по-малко, ако сме, може да се върнем на същото ниво. И затова тези мантри не съм ги измислял аз, Бог ги е дал на земята, за да казвам обеща към нас, обеща към близките, към Бог и към всички останали. И само 2-3 думи да приключа. И едно време питат нашия духовен учител, стричен мой, на много голяма, на един концерт е изнасял и го питат: вие като духовен учител какво вероизповедание изповядвате? И той казва: ще бъда кратък, с стремя да бъда и точен. Казва, мюсюлманите казват любовта към Бог. Протестантите казват любовта към Бог. Индусите казват любовта към Бог. Християните казват любовта към Бог. Аз казвам обичта към Бог, любовта към Бог. Вие ма слагайте към които искате. Всичко е едно. Ако сме всичките, да кажем, къде сме събрали, има генерали, адмирали, президенти, министри, сме на плажа, като се видим, не може да кажем той е генерала, той е падара, той е еди кой. Ние сме всички еднакви. Важно е какво носим тук. От това започва от нашето аз и да свършим до най-висшето съзнание. И любовта към Бог. И любовта към нас. Беше ми приятно, хубав, щастлив, светъл ден ви желая. Мога ли нещо да се изкажа? Слушам. Да кажа нещо? Да, може да, разбира се. Сега, искам да ви кажа най-напред, че ми е известно, че изкуството да бъдеш скучен и желанието ти да кажеш всичко. Но ще бъда много кратък. Искам да обобщя всичко това, което се говори от вас. Да. Започва нова епоха. 26 000 годишен цикъл. Епохата на любовта. Женската енергия е силна. Но за да стане всичко ясно, ще започна от, ще цитирам Далай Лама. Какво представлява човекът? Човекът, който жертва здравето си, за да печели пари, после жертва парите да се върне здравето и притеснен за бъдещето, не живее в настоящето. Живее така, сякаш никога няма да умре. Реално не живее, никога няма да умре и после умира без изобщо да е живял. И на тая база започва нова епоха. Тази епоха, както всички казаха, трябва да си променим съзнанието. Съзнанието го променят няколко фактора. На първо място е любовта. Значи любовта е енергията, която върши целият процес, го поддържа енергията на любовта. Да спрем да съдим и какво ни предстои най-съществено ще ви кажа. Много неща, но ще бъда кратък, за да не бъда скучен. Значи процесът е започнал. Спиране няма. Този, който иска да приеме любовта, но не само да приказва, и трябва да я разбере какво представлява, защото ще ви кажа само, значи любовта е нещо като розата. Примерно. То не може да се обясни. Отиваш до розата и меришиш и приятно ти става. Но обясни по какъв начин, защо? Същото е и с любовта. Любовта трябва да се живее не утре, не други ден, сега, в момента. Това са неща, които са много важни. Без любов нищо не се случва. Нищо не се случва. И с няколко думи какво ни предстои да правим, какви са нашите задачи. Има много литература, какво се случва от много велики, просто от великия разум, висшия разум. Значи, има книги на Диана Мечкова, 5 книги са за светлината. Това е едното. Следващите книги са на Сара Кели. 5 книги също. Значи информацията сега, последната книга, която се, той е Дейвид Уилкок, той е посветил... Благодарим ви. Нека се изкаже до края. Нека се изкаже до края. Интересно е.
Още 2 минути ще кажете нещо. Да се направи негова лекция. Със сигурност всеки има много да каже, нали, да прави лекции и така. И затова сме тук. И те не точно така. Не става въпрос за лекции само. Максимално ние гледахме сме кратко. Настоящето искаме да го удобно. Ама нека да кажат хората, така и така са дошли, нека да кажат. Да, довършим. Не трябва да има ограничения никакви. Разберете, Бог ни е дал съвършенната свобода, абсолютната свобода. Тия хора измъчени трябва да чуят какво се прави, защото никой не знае какво се случва в държавата. Разбирате, затова сме на този хаос. Искам да ви кажа, че има хора вече, които променят, работят в много области. Създали са университет на бъдещето, започна да се сее храната, която променя съзнанието, лимица. Всички знаят какво представлява. Сега имаме нов проект, който се базира на нашите предци богомилите. Искам да ги чуят хората, да знаят, че не сме обречени, че ние сме велики и никой не може да ни унищожи. И ние сме дали нещо на света. Не нещо. Много. И затова ще завърша какво се иска от нас, както казах. Иска да променим себе. Ние нямаме власт над други хора. Ние имаме власт над себе си. Всеки като промени себе си и нещата се решават. Какво предстои? Какво се случва сега? Сега се задейства епифизата, която до сега не работи. И този божествен атом, който го има във всеки човек, сега се задейства, сега се активира. Тъй, че очаквайте, започва нова епоха, приключвам, за да не стана, но тези книги, само още нещо значи, противното на любовта не е омразата. Противното на любовта е страха. А страха се появява от липсата на информация. Когато ти не си информиран, всеки може да те оплаши. Когато ти си информиран и се добереш до истината, истината те прави свободен. Сега ни предстои да всички хора да променят себе си и да се обединим и тези господа просто да ги изиграем едно хоро и да ги освободим и съответно да си направим правилата така както ние дали ще участваме в това нещо или няма, то ще се случи, но когато ние станем сътворци, ще стане по-бързо. Тъй, че предстои ни обединение. Работи се в много области, хора, българи са докарани от целия свят тук, по невероятни причини. Ще ви спомена няколко имена. Един от тях е Защото това не е лошо. Ние сме тук, всеки може да каже. Думи ще бъда по-кратък от него, обаче ме чуйте внимателно. Искам само 30 секунди да помислите върху това, което ще ви кажа, защото е фундаментално и ви давам тайна шифра. Разберете ме. Не съм го казвал до сега. Всичко у нас ще се научите да не се идентифицирате с колата БМВ, с джипа, с парите, с генералските погони, с нищо. Всяка сутрин ставате като мен и казвате: Господи, аз съм гол пред Тебе, ама гол и душевно, и физически. Гол! Значи нямам абсолютно нищо. Имаме едно самочувствие, че аз съм човек и че мога да направя всичко. Следователно, сутрин като станете, искам да се освободите по този начин, ви казвам практически как да се освободите съзнание. Казваше ми: аз не мога без любимия кондуктор, вика това, без любимия ми GSM. О, ама ако го изключа, не мога за 15 минути ще умра. Без компютъра? Не мога без компютъра. Тя е компютър, тя е GSM, тя си е Opel Corsa-та, нали, че има такава кола, тя е апартамента. Тя за всичко друго се идентифицира, но не и със себе си. Промяната, това съм аз. Всичко оставяте. Един приятел, имам богаташ, милионер, бивш, 12 магазина на главната улица в един град. И вика, небето ми казва, говорите с небето както аз говоря. Слушайте, искаме да остане само с дрехите на гърба си. С дрехите на гърба си! Ма как мога? Ма съм свикнал с големия аршин. Имам ли по-малко от 5000 лева джобни пари у мене? Аз не се смятам човек. Викам, скъпо момче, няма да му цитирам името. Не се смяташ човече, така ли? Ти си так. Погледни, къщата ти е замък. От 5 точно като замъците. Не искам да бъда подобен. 12 магазина, автомагазини, не знам какво. Значи, ставате сутрин и казвате: как ще живеете?
Само за 5 минути си помислете, че нямате нищо. Ма нямате компютъра, ма нямате доходи, нямате нищо. Чисто и просто само дишете. Когато станете същност, а вие това вече преминава от личност към монада, тогава чак научете се това да го изоставяте, тогава ще отворите съзнанието за ново време и ще разберете какво ви говоря. Че няма да се плашите. Колкото човек е по-духовен, толкова повече рискува. Колкото е с по-нише посредствено съзнание, той не може да рискува, не иска, той остане на течението, както каза Силвинка. Затова, от все сърце искам, като мене, ако станете, а по-добри от мене сигурно ще станете в това отношение. Да имате това отворено съзнание да сте преминали Рубикона. Нищо да не ви задържа. Ето е Вселената. Вие мислите, че няма кристалният звук, който одеве беше тук, от раковината, така звъни горе. Стъкленото море, което го видял Йоан Богослов. И е чул този звук като на много води. Той го пише, прочетете пак Евангелието, последните страници. Така, всичко е тук и у нас. Научете се да се отваряте и ще разберете за какво става въпрос. Не дейте се притеснявате за нищо. Онова, което не може да го промените. Оставете се в ръцете на Всевишния, на Висшия Вселенския разум, който знае и прави най-доброто за всеки един от нас. Разберете. Излъчвайте любов, за това говорим, любов трудно, поне обич, поне харесване, поне доброжелателство, добронамерност и така като погледнете, каквото и да погледнете, свете, човек, птица, както един приятел вика, бе, ухапваме пепелянката, вика, нищо, аз си викам, бе, върви си поживо, познава, се оправи. Ей, какво? След един час му няма нищо. Нали пепелянка, голяма, по средата на лято, що му нямаше нищо? Защото е простил. Значи заради това светите не ги лови, тия неща. И така, благодаря от сърце. Най-напред се благодари на най-висшата сила. След това, благодарността на светлите сили, на другите и така нататък, докато стигнем и накрая благодариме на себе си, че дишаме, че още имаме възможност да се променим. Промяната ни чака, тя тече, новото небе е тук, новата земя и ще стават все по-явни и по-явни и просто трябва да бъдем човеци, хора. Човещината, която има и тази толерантност на българите и това разбирателство, тази търпимост и търпеливост, те са пословични, да ги запазим, да ги държим и ще вървим напред. Но не забравяйте, духа, коня тегли каруцата. Каруца може да направи, но кон прави само Господ. Значи, дръжте духа отпред пред каруцата и не го впрягайте след каруцата. Благодаря ви от сърце, покланям се на всеки един и всеки един от вас прегръщам по-отделно. Има още нещо. Искам да ви благодаря, че бяхме заедно. Пожелавам на вас и на вашите семейства много здраве, любов, мир и светлина. Да бъдем пак заедно много пъти. Хубав и светъл ден ви пожелавам. И днеска е хубав ден.